Идеята за предоставяне на БТР-и, излишни за Министерството на вътрешните работи, е от началото на месец юли 2023 година. Министерството на отбраната и Министерството на вътрешните работи организираха посещението на украински специалисти, които на място се запознаха с състоянието на техниката. След това имаше ДСИ в Комисията по отбрана и първоначалното решение на Народното събрание за предоставяне на тази помощ е от 21 юли 2023 година. На 3 август министъра на вътрешните работи е упълномощен да проведе преговори и да подпише споразумение с Министерството на отбраната на Украина. След подписването му от двете страни, споразумението е одобрено от Министерския съвет на 20 ноември и със същото решение, с което се одобрява това споразумение, на министъра на отбраната се възлага след приключване на ратификацията да започне организация по осигуряване на логистика и транспортирането на предоставената помощ. След този период бяха определени длъжностни лица от три министерства за координиране на дейностите и те направиха предварителни срещи. Споразумението бе ратифицирано с закон на Народното събрание на 22 ноември 2023 година. На 4 декември президентът наложи вето, което бе преодоляно на 8 декември. А законът за ратифициране на споразумението бе обнародван в Държавен вестник на 2 януари тази година. До тук, в този период, беше извършена подготвителната работа и беше създадена нормативната основа, задължителна, за да може да предоставим ние тази помощ на Украина. И за това отне близо 6 месеца. След публикуване на ратификацията, ведомствена група, ръководена от заместник-министри на вътрешните работи, транспорта и съобщенията и отбраната, разработи и анализира различни варианти за транспортиране, комуникира ги с международни партньори и предложи вариант за решение. Именно на тази основа, на 24 януари, аз издадох заповед за започване на предислоцирането на БТР-ите от страната към определения пункт в София, и тази заповед бе последвана от вече много по-детално разпореждане на началника на отбраната. И точно в този момент за тази свършена работа по организацията бих искал да наградя тримата заместник-министри от трите министерства за техния принос. За междуведомствена организация по осигуряване на логистиката и транспортирането на бронирана транспортна техника на основание Закона за отбраната и въоръжените сили на Република България заповядвам. Награждавам с предмет на награда сувенир в Министерство на отбраната господин Бисер Минчев, заместник министър на транспорта. Заповядайте, господин заместник министър. Офицер от запаса, генерал-лейтенант Атанас Запрянов, заместник министър на отбраната. Госпожа Ивелина Дондакова, заместник министър на вътрешните работи, която поради служебен ангажимент не е тук днес на нашето мероприятие. Наградата от нейно име ще получи господин Петър Антиев, заместник директор на дирекция Жандармерия, специални операции и борба с тероризма. И така, същинската операция по транспортиране на БТР-ите от страната към столицата започна на 29 януари и от нея 4 седмици. БТР-ите са натоварени от 7 зонални жандармерийски управления в страната и са транспортирани до назначения пункт в град София. На 28 февруари е получено потвърждение на графика за транспортиране от Международния център за координиране на подпомагането на Украина, известен като съкращението IDCC, и още на следващия ден започва организацията за натоварване и изпращане съгласно графика. Първият ешелон от 30 вагона отпътува за Украина на 7 март. Последният ешелон също вече отпътува. За изпълнението на логистичната операция по транспортиране, натоварване, укрепване и маскиране на бойната техника бяха използвани 26 единици специална техника, като в различните етапи са се включили 247 военнослужащи и цивилни служители от командването за логистична поддръжка, от сухопътни войски и военна полиция. Изразходен е моторесурс от 48 630 км,
средства за командировъчни, средства за текелажно оборудване и за укрепващи елементи на ЖП платформи. Общо разходите надхвърлят 170 000 лева.